Това ще го разкажа за хора, които обмислят графичен дизайн, за да могат да преценят за себе си дали това е за тях. Не и да седнеш в Canva и да направиш един пост и да го качиш. Защото графичният дизайн е доста, нали, така широкообхватна специалност е. И ти ако не знаеш как е целият процес, примерно ако искаш да създадеш една опаковка, ти трябва да знаеш през какъв процес ще мине тази опаковка, за да излезе накрая точно както ти я искаш. Да, много хора са ми казвали, записваш един курс, който е там 2-3 месеца и си графичен дизайнер. Какво е мнението ти за това? Ами, аз съм за курсове като добавка. Според мен те са добър вариант да си надградиш някакви знания, да се запознаеш с други хора. Също на някои курсове ги водят хора от сферата, които са наистина изявени професионалисти. И според мен си заслужава да отидеш и да ги чуеш какво ще ти кажат. Но аз съм привърженик на висшето образование. Най-малкото, защото ти хващаш нещо, което това са 4 години, това не е малко време. И другото е, че университетската среда е място за вързване на контакти и за експериментиране, което ти на курсове няма как да го имаш. То просто е различно.